А съдът в Стара Загора решава дали да остави за постоянно в ареста Георги Георгиев. Той е обвинен за нападението срещу 18-годишната Дебора. Случаят предизвика вълна от недоволство и демонстрации в цялата страна. С подробностите включваме специалният ни пратеник в Стара Загора Камелия Колева. Добър ден! Добър ден, Милица. Точно в 12 часа и 50 минути съдът ще излезе с решение. Ще бъде ли променена мярката за неотклонение на 26-годишният Георги Георгиев? Ще бъде ли сменена тя с по-лека или обвиняемият ще остане зад решетките? Обвинението поиска Георгиев да остане зад решетките, защото според прокурора събрани са достатъчно доказателство за тежко престъпление от общ характер и може да се направи обосновано предположение, че обвиняемият отправил за каните за убийство към пострадалата. Според прокуратурата, Георги Георгиев е лице с висока обществена опасност. Според защитата, случаят на Георгиев е класически пример за това как не действа добре съдебната система в страната. Според защитника на Георгиев сме изправени пред медиен и обществен натиск за задържане на клиента му на всяка цена. Самият Георги Георгиев не коментира нищо тук в залата, в кулоарите на съдебната палата. Вътре в залата той коментира пред съдията, че не е запознат с обвиненията, но не бил говорил от тези неща. Георгиев поиска мярката му да бъде изменена с по-лека, защото имал малко дете, за което се грижал. Никога не съм се крил и няма да се крия. Няма да преча и на разследването. Завърши той. Какво ще реши съдът, ще разберем след по-малко от час.